TP Gamers България с Синор и ще правим малко ревю на нашия Skyblock, който сме се развивали. Малко ще... Не, нищо, това е много спомена, малко ще върху, защото доста. Тук на една приятелка в къщата. Да. Obsidian генератор и на генератор на Cobblestone. Ако ще... Да, едно е също. И доста е добър, защото е автоматичен горе. Не... То си идва към тебе самото блокче. Стоиш на място. Да, малко така ще лага, сега ще го покажа. Лага сигурно, защото е пуснато. Значи, защото много е голям Skyblock. Да, качвам се секунда. Да, ето го и виждате, само си ходи към него. Ето. Гледайте. И да, хайде сега, ела с мен да покажем тия. Къщата, фермата, така нататък. Абе, просто той е гордо направен. Да. Така и градинката ще ходя да показвам, ето я. Градинката. Къщата той я прави, значи той ни е дигнал, ето вижте на кой е левел. На 108, не на 116 левел сме вече. Да. Когато сутринта беше 107, както и това, ако се чудите тия черните какво са, те са ограждението, до къде можеш да ти държи шифта, защото като го миниш, шифта не ти работи просто, падаш. Да. Това е ми... Къщата да я покажем. Вътре отвънка. Да, след това ще го пълвам, а... Това е Cobblestone, на който е по-зле. Ето го. Но бе, просто целият Cobblestone, който виждате тук, аз съм го купал и малко помощ от NGN. The Voice вече имам някакво чувство, че няма да го има в канала. Защото той, както видяхте първи епизод, нашия първи клип за канала, той нищо не прави. Обикаляш си. И би, да, това е. Това е от ревюто. Да. Спонера не е нищо ни така, но да, яки.